Що бе? Ще да направя един кадър. Така става. Сутрешния брифинг. Иху! Как? Иху! А, така. Бухче, събуди се. Ай, гаскам пистата. И вече пристигнахме, намираме се на Арена Национал, където днеска петък има само свободни тренировки, без квалификации, без нищо. Тъкмо излизат да тренират клас Semi Pro, в който ще кара и Светлио. Ние отиваме да се настаним в публиката и да гледаме и ще направим някакви кадри.
кратък апдейт и до този момент приключи с свободните тренировки за петък. Това беше с петъчното каране. Сега предстои представяне на пилотите, след което програмата за днес приключва и очакваме вече утре съботния ден, който ще има също тренировки в двата класа и квалификации за баталите. И стискаме успех на всички, стискаме палци на всички участници, дано всичко мине наред и безаварийно. И сега отиваме на представяне. Bonito. Bom, veja. Până una alta, Marian, să le spunem ce se întâmplă mâine. Mâine, în prima parte a zilei, Svetoslav Iliev din Bulgaria. Hello Iliev, how are you? Very nice. How do you like the track? Very good. îmi place foarte mult circuitul. How many horsepower does your car? 500. 500 de cai putere. 50 turbo. Turbo și traducătorul Roninov Dragomir. We understood everything. We're waiting for you. So, good luck, best of luck, and enjoy. Good luck. Dino, pilot din Bulgaria. Cum vă spuneam, avem mulți piloți veniți din țara vecină. Și urmărind așa, au avut o evoluție foarte bună pe parcursul zilei. Am văzut cel Mercedes. Îi vedem astăzi în calificări, în funcție de cât de bine vor merge, o să vedem mai departe în top 32. Mâine o să avem battle-uri, mâine o să avem tandemuri, adică vor merge unii lângă ceilalți. Este o rundă eliminatorie, arbitrii sunt cei care decid cine merge mai departe și cine nu. Așadar, spre finalul zilei de mâine o să avem niște finale absolut spectaculoase. Clasa semi-pro este un nivel intermediar între clasa street și clasa pro. Dacă performanța foarte bine anul acesta vor evolua mai departe în clasa pro, e foarte important. Avem deja top 32 pentru că trebuie un minim de 26 de piloți. Și de îndată ce circuitul se va elibera, o să arătăm un pic care sunt zonele pe care trebuie să...
И така, един финален обзор. Може би много малко от вас са очаквали този влог да приключи именно така, не от пистата, но за тази причина се извинявам, поради факта, че на мен лично ми се наложи да се прибера спешно в България в неделя, дори в събота вечерта. Трябваше да пътувам обратно за Русе и не успях да направя никакви кадри от неделния ден, но сега пък ще ви разкажа на 2 на 3 какво се случи общо взето в неделния ден, в който се провелха съответно баталите за разпределение на местата. В събота Светлю успя да запише 16-та квалификация, което му даде право да влезе в баталите за топ 16 и съответно на първи батъл трябваше да кара с първия в класирането. В неделя сутринта, преди да започне официалната част с баталите, се провеждат една или две тренировки, разбира се, на двата класа, в която първа тренировка бяха, Светло ми разказа, че са били измили пистата и сцеплението драстично намаляло, което доведе до един контакт, един удар на Светло в бетонните ограждения на самото трасе. И там той успя да повреди покачването на автомобила, преден амортисьор и носач имаше криви и това доста усложни работата по колата и съответно да бъде тя адекватна за каране при предстоящите батали, които следваха съответно след няколко часа. Светли момчета от отбора с всички сили се опитаха да възстановят колата и да бъде тя в някаква кондиция, но пък това не се случи на 100% и заради това именно колата е била доста трудна за управление и Светли отпадна още в първия батъл топ 16 от Тамас Инджи, мисля, че се казваше пилота, с една E4 щица. И общо взето това беше обзора, иначе благополучно завърши състезанието. Колата ще предстои да бъде ревизирана, да бъдат отстранени напълно проблемите, за да може да е също толкова адекватна и да няма никакви грижи за следващия втори кръг на румънския дрифт чемпионат, който ще бъде на 9, 10 и 11 юни на Трансилвания Мотор Ринг и там също ще си каме палеца на Светли. Най-вероятно там няма да успея да направя влог, но пък за напред ще има и нови такива. Общо взето това е обзора. Пак се извинявам, че правя това заключение на видеото в магазина, в който работя, а не от пистата, но поради така стеглите се обстоятелства се наложи това да стане. Ако ви допадат подобен тип видеа, ще се постарая за напред да правим влогове от различните евенти, на които присъстваме и вземаме участие, дали Светло, дали за бъдеще и аз. Аз със сигурност ще снимам всяко участие, което вземам като стане колата, но се надявам да ви допада и затова го правим, за да стига това съдържание до вас. Благодаря на абсолютно всички, които следят канала. За тези от вас, които все още не са го направили, може да го направите, да се абонирате за канала и да следите всяко едно видео, което качваме в него. Също така искам да благодаря на хората, които помагат тези видеа и също така осъществяването на проекта, на човека, който сглавя видеята. Искам да благодаря специално, това е Стоян Цанев Фраго. Също така искам да благодаря на моя милост GSM център през Space, всички доволни клиенти, благодарение на които успявам аз също така да осъществявам и да задоволявам своето хобби. Искам да благодаря на целия екип на ресторант Good Food, също така на фирма Монел електромонтажни дейности и на SV Performance, не на последно място Светло и отбора, който също помага това моя проект да стане реалност. А сега ви казвам чао и до следващото видео.